Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с част от Балет Магия, но една от най-представителната част. Как сте, момичета? Добре сме, а ти? Защо не танцуваш днес? Ами, защото чакам някой да ме научи. Ще научим, ще гръмнеш и ти. Кое е първото движение, на което учите гаджетата си? Гаджетата. Ами, може би движенията в леглото, първо тях ги учим. Е, това ми звучи доста интересно, ще ми го покажете ли? Може би някой друг път. Добре, давайте да си говорим по същество. На Pool Party сме тук, купона е на 6. Да. От колко време всъщност работите с Криско? Ми, вече почти една година ще стане откакто работим с него. Имаме доста съвместни проекти заедно. На доста участия ходиме с него, както и клипове, концерти и така нататък. Мисля, че работа ни върви доста добре с него. Надявам се да продължаваме се така. И хората ужасно много се кефат на Криско, още на балета, още на всичко това, което правим заедно. Вие танцувате непрекъснато, имате страшно много партиите, работите с страшно много изпълнители. Имате ли си любими сред тях? Ами, нормално да имаме любими, нормално да имаме такива, които не харесваме все пак. Общо взето всичко го обръщаме на емоция на сцената, на клипа или каквото и да било. Всичко е емоция за нас. Дори някой да ни харесва, това няма значение. За нас е весело, че ние сме при този човек, правиме негови клипове и негови проекти. Кой е най-трудният танц, който ти се е налагало да направиш на сцена? Трудния. Всичките след време стават лесни, макар и да са трудни. С много репетиции, много тренировки, всичко става наред. Няма. Имате ли някакви уникални гафове на сцената? Значи всеки един танцор, не знам дали има танцор, който може да каже, че няма гаф на сцената. Все пак ние танцуваме на тази сцена и всеки се учи от това, което му се случва на самата сцена. Няма как да кажем, че нямаме гафове. Всеки има гафове и те са много добре запомнени. Просто постоянно може да говорим за тях. Маме, ставаме, продължаваме. Хората ни пляскат, викат ни у! Ние продължаваме и така. Няма как. Магията в танца е да усетиш истинското нещо, което е на сцената. Цялата еуфория, цялата магия, която се случва за 30 секунди или за 3 минути, които си на тази сцена и показваш това, което можеш. Влезеш ли в танца, това е магията. Да влезеш вътре в танца. Добре, да вие си имате гаджета със сигурност, защото сте прекрасни жени. Не ви ли ревнуват от това, което упражнявате като професия? Не, глупси. Това ни е работата, това го правиме със желание. Няма смисъл от ревност. А твоето гадже, какво мисли? Ами, моят приятел е много разбран. До сега не съм опадала на човек, който да ми прави някакви проблеми или спънки или нещо подобно. Просто хората до нас са такива, че ни разбират. Те приемат нормално нещата. Много ясно има мъже, примерно, които не го харесват това. Да танцуваш до някой мъж, примерно по-разъблечена, по-еротично. Но просто мъжете до нас, първо, че ни вярват, второ знаят, че това за нас е живота, да танцуваш, така ли иначе. Ето това са железните момичета от Балет Магия. Ние се потапяме в дълбините на вълшебничеството и продължаваме и да се забавляваме. Потапя. Чао и от мен! Мужка е късна, чита пласна, не ти се смяваме на мръсна. Тук говорим за различни измерения, всяка година има нови попълнения. Обичам,